пуснали. Пашиха стрелите с ръка. Знаеш кое е задържането след изстрела, според мен е правилно на ръката, на тъс водеща. Разбираш ли? Ти, което задържаш в позиция... Ще го обясня. Еба с пет ти ги оцели. Супер, пет от пет. Добър, аз нещо съм спомнял. А, защото аз те снимам заради ти. Ти вместо да имаш сценична треска, ти имаш сценично надъхване. Е, така вече може да са последния път. Не съм спокоен. Не ми вече мога да си спокоен. Е, както си какво ще бъде, ще бъде за следващо максимум, а не? Да. Че ти ги забърсваш? Направо маха кълта.